Байганьо, американеца и турчина седят на безлюден остров. Почват да играят белото. И когато започват да играят белото, се появява една лампа. Появява се един джин и им казва: сега ще ви изпълня на всеки по едно желание. Първи бил американец. Искам джина да ме заведе на най-хубавото и прекрасно място на света с най-красивата жена. Джина щракна е така с пръсти и отишъл. След това бил другия. Казал: искам да ме махнеш от тук и да ме заведеш на най-готината локация с всичките пари на света. Джина щракна с пръсти. Готово. Жилет на Байганя. Казал: искам да ги върнеш тези двамата, защото имах 4 валета. 20 лева, какво ще ги правиш? Ще ги дам на някой. Да, и там може на човек. Знаеш ли кои са повече от китайците? Кои са повече от китайците? Мераклиите, а по-малко от албанците? Ти кажи. Ебащите. Да, предположи. Господ срещнал един странник и му казал: искам да ти поставя една задача. Това племе е много гладно, иска един бик да го заколи, обаче цялото племе всички завършват на Ян. И каза: Господи, какво на мен, аз ще получа от това, че ще помогна на това племе да се нахрани. И той казва: ако ти успееш това добиче да го събориш, да го заколиш, да се нахрани селото, това племе е 100 човека и аз ще кръстя 100 Ян. Това е скинта от нас и Mobile Fox. А вие да последвате Mobile Fox за още такива видеа.